си поговорим за една професионална мечта, която имам, може би, както съм започнала работа в Баркод системи България. Вече стана реалност, мога да кажа, от 2 години. Това е да имаме стандартно решение за управление на склад. MobiWMS стандарт. Реално това е платформа, на която стъпихме за едно решение, което ние разработваме от близо 10 години, внедряваме при десетки клиенти и направихме така, че той да има стандартни операции, най-познатите, най-подходящите, така че да може всеки един от малките и средни складове да работи с MobiWMS стандарт. Разбира се, както във всеки един склад, управляваме операциите по получаване, разполагане, зареждане, производство, прием от производство, ако има такова, събиране на стока, експедиране, имаме документооборот и съответно управляваме наличности в реално време. MobiWMS стандарт е решение, което работи в реално време, така че каквото се случва с мобилното устройство, то да бъде видимо в бек-офис частта или обратното, когато се спусне задача в бек-офис частта, съответно да бъде видима веднага на мобилното устройство. Както може би предполагате, не го споменах, но ще го кажа сега отново. MobiWMS стандарт е в две части. Мобилно устройство, с което работи склада, и бек-офис част, която работи на компютър, на таблет, на стационарна станция, на стационарен компютър, където се виждат задачите, които трябва да бъдат изпълнявани в склада. Повече детайли за архитектурата на системата. Както споменах в предишния слайд, MobiWMS стандарт се състои от две части – мобилно устройство и бек-офис част, с което се изпълняват задачите. Необходим е принтер, с който да се разпечатват товарителници, етикети за целите палети, етикети за стоката. Ще видим малко по-нататък защо са необходими те. Индустриална wireless инфраструктура да се изгради в склада, така че да поддържа ефекта роуминг. И сървърната част, на която да инсталираме MobiWMS стандарт и посредством стандартния интерфейс за комуникация да изградим комуникация между текущата ERP система и MobiWMS стандарт, за да се получават номенклатури, да се получават поръчки в WMS системата и съответно обмена на данни да бъде реализиран безболезнено. Какво е необходимо, за да се стартира работа в склада? Както казахме, етикиране на стилажната система. Ние посъветвахме нашия клиент да етикира стилажната система по стандарт, използвайки метода ред, колона, ниво, т.е. взимайки един ред от стилажната система, разделяйки го на складови места ред, колона, ниво, можем да дадем номер на всяко едно складово място в стилажната система и по този начин изграждаме една координатна система и имаме номерче на всяко едно място в склада. Разбира се, посъветвахме нашия клиент да етикира или да изиска от доставчиците си етикиране на стоката поне на единичката, на продуктовата единица. Разбира се, добре би било и кашоните да бъдат етикирани и в най-добрия случай поставяне на етикет на палет с Serial Shipping Container етикет, палетен етикет. След като беше направено всичко това, както казахме, етикиране, разделяне на склада на зони, поставяне на номер на всяка една зона, конфигуриране на мобилните устройства и предоставяне на съответното оборудване, така че склада да заработи безпроблемно.